И ти казвам, он е само тези документи, гледа то тако, няма да гърне. Не съм ми казал още. Няма да гърне, я не съм ми казал още. Няма да гърне. Няма да гърне. Не се разваля за работата на канала. Значи, като вземеш утре, се гледаш да му направиш това в час и половина. За час и половина ти имаш 5 курса. 5 курса по 5 лева са 25 лева. Как го утре няма да грам? Разбрах какво си да му е? Няма да грам. Как го няма да грам? Ако гаки цапа. Така че я не съм ми казал още да гърми. Докато не се съблече на цяло, няма да гърми. Чакай да се съблече на цяло. Да се съблече. Тинчото не се събляка на цяло. Че се съблече. Йо. Ти късаш гулика по надолу. Значи, Вани, няма ти на видео. Обаче аз имам на видео. Тези гумизачите и късаш избирачите. Обаче на гуми ли късаш? Я пак да тръгна да въртя гуми. Ева. Само гледа си тия парченца на места. Аз